Твоето време дойде. Какво? Дойдох Не, да... моля ти се. Не искам да почвам работа, моля ти се, не. Идвам да ти взема душата, бе. Какво не разбра? Чакай. За секунда се изплаших. Какво? Какво? Стига! Гъдал ме. Гъдал ме, спри. Гъдал ме. Моля те. Това трябваше да ти изпратим новините на какво ти има на тебе, бе, момче. Виж са. В такъв случай, хайде първо да отидем на кафе, става ли? Не! Ти стой тук, аз си тръгвам. Не, чакай. Не, стой тук, не ме пипай. Аз съм Темо. Сериозно ли мислиш, че с пистолет ще... Какво ти има, бе? Ти нормален ли си, бе?